Добро утро. Продължаваме с да си изпълняваме обещанието за хубавите класик, жени. Чакай сега. Абе, чакай да се изкаже един фантаз. Мълчи, ако обичаш, Кирил Горов. Продължаваме с хубавите и синеоки и жени. Авторката на Печатна грешка и Нощ ехе, колко романа тя си каже. Заповядай вече. Жив класик, Людмила Филипова. Добро утро, здравей. Добро утро. Това ти е най-новата книга, да, която обаче не си я писала сега или как? Дълго съм я писала, няколко години, докато съм писала и другите. И как се пише дълго книга? Ами и така. Мисля, какво написваш три страници и си кажеш, той е герой, примерно... Връщам се, преправям, да, оставям, изчаквам, хрумва ми някоя нова идея. Междувременно пишеш друга книга или как, да? Да. Но не забравяш докъде е стигнал главния герой, на кого, с кого се е скарал и там какви си. Не, не беше дошло времето, да, сега и дойде и тя е коренно различна от всички останали мои книги. Да. Много мултитаскинг се изисква, за да напише човек очевидно роман. Ми, не знам, само аз да кажа малко във връзка с предишния репортаж, че който ни лайк на страницата, ще получи книга и не само книга, ми с автограф. То се тегли жребия и знаете... Ако да напишеш, разбира се, за нашия победител. Ти си, направил, аз май за първи път виждам книга с клип в YouTube. Видях, че има някакъв много дълъг клип, в който ти играеш репортер с едно чувство за хумор. Много ми хареса. Да, по смешен начин. Да, да, имаше така известна ироничност към нашата професия. Особено. Абсолютно, да. Значи се е разбрала. Радвам се. Абсолютно се чувства за хумор, самоирония, не само към медиите, въобще към всичко в България, света, дори към писателите. Такава е цялата книга. Ама това е какво? Клипа е добавка към книгата или нестандартен маркетинг? Как си го мислила? По-скоро е филмче, кратко филмче, базирано на елементи от книгата. Трябваше да бъде трейлър, но прерасна в малко филмче. Да, то си е 10 минути близо. 11. А Сен ни е забранил такива репортажи на нас категорично. Ни е сложил до 7 минути и точка. Там във връзка с репортажа исках да те питам. Имаше една статия в 24 часа ти, която беше... Я си я разкажи с две думи, всъщност да не те приначу, защото имаше голям спор. Тя дали ти си против срещу, езика и децата да учат. Примерно чуждиците в българския език. По-скоро статията беше за това, че трябва да си пазим български език и особено нашата азбука, от която аз безкрайно много се гордея. Невероятно е това българите да са наследници на една от най-интересните азбуки в света. Не е толкова кирилицата, колкото глаголицата, създадена от Кирил и Методий. Тя е наистина невероятно интересна. А пък статията беше за това, че все повече родители следват някаква модна тенденция да записват децата си още от детската градина и първи клас, да учат английски, френски, японски, корейски, ако може междувременно, и не знам си какво. И в тези училища и детски градини дори не се учи български език. Някой ще каже, ама как чужди език трябва да се учи? Да, разбира се, задължително, откакто свят светува, но не за сметка на българския. Разбрахте и за това беше сега, тази статия. Все по-често срещам млади хора, които не могат да напишат едно изречение правилно на български. И те и родителите им казват, е, че защо ни е българския? Той изчезва. Ма масово ми го казват. Ти го пишеш това в статията, аз го прочетох и малко чак реших, че художествена измислица, нали, в духа на... Не, това има нещо друго интересно, че ти по едно писмо, да кажем, можеш да разбереш този, който отсреща без да знаеш нищо за него, горе-долу коя година е завършил образование, само по пълния член за пета и такива атрибути на речета. Да. Истината е, че понеже ние четеме непрекъснато в интернет форуми и всякакви, народа ускотява поне филологически, предполагам, за съжаление, фактически. И е тежко, да. Тежко е. Много млади хора в Фейсбук ми пишат на латиница и когато се посприятелим, аз казвам, добре, защо на латиница? И те вече си признават ми, защото иначе в бързината се правят грешки и като пише на латиница не си личи. А, да, там и за това... И за това масово много хора... Това трик не го знаят. Да, ама да им кажем, че е много такова, много непрактично всъщност. Тя латиницата не е правена за този език. Как му викаш? Шлок? По най-различни гадни начини, които отговарят на колко е гадно да пишеш на... Не знам, че... Примерно аз не чета и автоматично прескачам всякакви пасажи, които са написани на латиница. Няма смисъл да се мъча.
често говоря с чужденци, които се възхищават на нашата азбука, на нашия език, дори искат да учат нашата азбука, вълнуват се, а ние на латиница. Ти имаш един голям фен, американския посланник, гледам, той ти пише в Твитър и не пропуска твоя изява. Как стана това? Той по коя книга се запали всъщност? Той е чел Мастилният лабиринт, който е на английски и действително го харесва, поне така ми казва. Не, всъщност, той първо го написа в Твитър. Да, шефа, ние се срещахме с него преди известно време, правихме един запис за предаването и примерно третото изречение, което той ни каза, беше: абе, Людмила Филипова, страшно. Той те възприема като една от марките на България. Ими, това безкрайно може да ме радва и за мен е чест, защото за мен пък той е един от хората, които много подкрепят българската култура. Аз съм видяла много инициативи негови, които той прави. Така че това може само много-много да ме радва. Коя ти е най-силната книга? Книгите на един писател са като децата. Хубави. Всичките са ми скъпи и важни. Всяка засяга някакъв различен проблем. Любопитен факт. Всички са базирани на нещо реално. Това, което господин Уорлик е чел, е Мастилния лабиринт, който разказва за траките, за Орфей, за една от първите протописмености в света, създадени по нашите земи, нещо, което аз също много се гордея. Как се измисли ти себе си? Русокоса си, неолка, красива, умна и писателка, е направо страшна работа. Страшна работа, ба. Чак пък толкова. Образа и, в смисъл, публичния образ и реалния образ. Някак си към такъв размисъл се опитвам да те наведа. Ами, живот като на всеки друг. Тичане, работа. Не остава време да се замисляш какъв ти е публичния образ. Бе, на теб ти изглежда, че животът ти е като на всеки друг, ама всъщност дай си сметка, че животът ти категорично не е като на всеки друг. Като тръгнем от дядо ти, след това, нали, не всеки може да пише, да бъде продаван. Има хиляди български автори, които се опитват нещо да направят. Така че всъщност, май има и... Абе, тайната е да не се замислиш още. Започнеш ли да се замислиш, лошо стан. Името, фамилията Филипова помогнала ли ти, е прече ли ти? Можела е да ми помогне до 89-та, когато съм била едно невръсно хлапе. След 89-та доста ми е пречила първите 10 години, така да кажем, защото и родителите ми останаха без работа, и аз доста така подигравки отнесех. Доста неприятели, доста недоброжелатели, но пък от друга страна това те прави силен, това ти показва учите да разчиташ на себе си. Така че може би само добро ми е. Това, което аз се замислям, е, че всъщност нещата, които си направила, това е страшно много бачкане. Да седнеш да напишеш една книга. Бачкане си. А ти не си написала една, си колко книги? Седем. Седем книги. И това наистина си е работа. Смисъл, не може да стане така само от това, че се казваш по някакъв начин. Може първата. Първата, да. Можеш първата с име. Да. Не, но си ме може да я продадеш, но си ме не можеш да я напишеш. Ти предполагам да... първата, нали? Първата можеш да я продадеш на основа на някакви имена, някакъв маркетинг. Оттам нататък вече, ако тя не е била добра, никой няма да купи втората. Ти имаше някакъв политически опит с новото време. По принцип сме свикнали хората от фамилиите, нали, по време на комунизма, да ги виждаме в левицата. Ти поддържаше някакви връзки с Живкови, Станишеви. Еми да, има там много фамилии. Да, както ме гледате в червено. не поддържам никакви отношения. Бих се радвала, но просто не поддържаме. Не се е случило. Ма не мислиш ли, че примерно там ти е място? Ти може си ми да кажа марка за БСП, защото ти хем от техните, хем си млада, нали? Дори не съм се и замислила. Би ме привлякла някаква нова идея, модерна идея, кауза за България. Много рядко срещам подобни идеи в политическите среди, но ако нещо ме привлече като кауза, с удоволствие бих подкрепила, като независим. Дец. Да. Това с новото време, какво е, временна авантюра, приключена или смяташ да абсолютно продължаваш да се... Абсолютно, не, тя приключи още 2004-2005. И аз подкрепих, имаше много добри идеи в новото време. И доста млади хора, изявени в културните среди, шоу-бизнеса я подкрепиха като независими лица.
Много бяхме. Но малко по малко тези хора започваха да се отдръпват. Не се оказа това, което трябваше да се окаже. Не, то на ниво идеи очевидно всичко е било много добре. На ниво реализация... Звучеше наистина като новото време и мен това много ми хареса и на много други млади хора. Те имаха много добър маркетинг, доколкото си спомням. Много добър. Да. Политиката, т.е. затворена страница ли е за тебе или не? Със сигурност не, защото аз бих използвала всеки един инструмент възможен, който би помогнал на България, на българите да се върнем назад към себе си, към това, което ни е правило силни в вековете и отново много ми се иска българския народ да се върне към това, което го е възраждало годините. Сега имаме нужда повече от всякога, от нещо, което да ни накара да повярваме в себе си, в силата, която носи нашия народ, език, и да се мотивираме отново да строим нашата България. Повече от всякога имаме нужда от това. Опитвам се с книгите ми да го направя, но политиката дава много силни инструменти. Също за това сама не бих... Къде да те броиме? В кой лагер? За сега в никой. Може би някой ден бъдеще. Но не е затворена... Замислям се за някои идеи. Да, замислям се, да. Това е смешно с писател да си говори за затворени и отворени страници, трябва да ти кажа. Това е вярно. Ние непрекъснато отваряме и затваряме някакви страници. Не, буквализирай толкова много. Смятала ли си колко ти е общия тираж? Никога. Непрекъснато сега някакви хора ме питат полицията, какво става, продава ли си тая книга? Ма издателите много те похвалиха, защото там се смята, нали знаеш? Те може да смятат, но аз не питам. Защото ако е добре, какво? Продължаваш да работиш. Не, ако е зле, е дали какво? За статистиката си казваш, аз съм продала примерно 200 000 книги. Въобще не. Или, въобще не. Колко? Наистина не е лицемерие, въобще не ме интересува. А много повече се радвам, когато получа някакво писмо от читател. И някой ми пише, че му е харесала книгата, че е променила нещо в живота му, вярвания, визия, така. Това много повече ме радва. Ще правиш ли стъпка в киното, като си стигнала до 11-та минута? Вземи го от устата, така да, да си кажа. Да. Айде, връщам тихо. Ама аз щях енигматично да питам киното и ти да си кажеш сама какво всъщност правиш там и дали нещо правиш. Киното, сериозните неща са това, че в момента се филмират. Т.е. сме в началото на филмиране на три от романите ми. Различни продуценти работят по тях. Но да, ето, играх 11 минути комедийна роля. Ако играя, си се представям с комедийна роля. Колкото и да ни отива. А, не, не беше лошо там в тия минути. Ние ще вземем да пуснем един линк на нашата страница, за да, нали, за да не се чудат хората за какво говорим. Да, не, аз видях, че тя много се забавлява. То има кадри с Милен Велчев, който обяснява там някакви по сериозен начин, някакви хиперсмешни неща. Но ти играш купон, единственият човек, с който се беше по-стегнал, а това беше Христо Стоичков. Не разбрах, той те респектира или какво? Първо това, което ме притесни, е, че не можах съвсем да му обясна за кой да рече. Аз му обяснявах тази каде. Ако съм лош, ще кажа, че не е в тебе проблема. Не е бил в тебе проблема. Все пак става въпрос за една книга, която... давай да почваме. И така. Но и се респектирах. Пътувахме чак до Ловеч, за да говорим с него. Респектираме определено. Добре, пожелаваме ти успех, но се радваме, че ни беше на гости. Печатна грешка, грешка няма. Людмила ще ви я подпише после. Харесвайте ни страницата във Фейсбук. Кратка реклама и след това продължаваме, знаеш ли, с какво? Продължаваме с един много интересен разговор. С футуристичен разговор. Не е с футуристичния разговор. След това продължаваме с... свързан с киното спор. Я кажи между другото, какво мисли? Ние ще правим спор за това, дали филмите да са субтитри или да са дублирани. Какво мислиш? Чувала съм много българи, които в Турция са гледали дублирани филми. Казват, няма по-смешно от това да гледаш Брат Пит, който говори. Не знам, за мен е с субтитри по-хубаво, защото аз слушам езика. Това ми харесва, но пък малкият ми син, който е почти на 6, за него пък е по-добре да е дублирано. Цар Лъв, примерно. Може да той си е гледа дублиран много сериозни без филми. Проблем. Да. Добре. Okay, това е кратка реклама. Продължаваме нататък. Успех на теб. Благодарим, че беше с нас. Благодаря и аз.